сложната геополитическа ситуация, в която Европа и света се намира, а и ние сме част от Европа все пак, когато до самите ни граници се води война, предполага, че разговора за ролята на правоохранителните и правоприлагащи органи и в частност на прокуратурите на държавите членки на Европейския съюз трябва да бъде централен. Отражението на военните действия, които се водят в Украина, а и тези в Близкия изток, се наблюдава във всички сфери на обществения живот и прокуратурата на Република България не стои в страни от тях. Днес повече от всякога е необходимо да отстояваме правата и свободите на гражданите. Върховенството на правото и икономическата стабилност до голяма степен зависят от съвместните ни усилия. Непрестанните усилия на Министерство на вътрешните работи и на прокуратурата през последните години по опазване на границите не само на България, а и на целия Европейски съюз, като външна граница за общността, имат основно значение за ефективната борба с трансграничната престъпност, за опазване на националната сигурност на държавите ни и за преодоляване на предизвикателствата, които проистичат от нелегалната миграция и от съпътстващите я престъпления. Написали са ми едни хубави думи, които няма смисъл да чета и да преповтарям казаното до тук. Искам да ви кажа, че за последните 3 години, за които вече е готова статистиката, драстично са се увеличили разследваните от прокуратурата престъпления, свързани с мигрантския натиск и опазването на нашите граници. Ако през 20-та година те са били по-малко от 100, към 22-та края вече са над 1000 образувани досъдебни производства. Всичко това показва, че ефективните действия от страна на МВР по опазване на границата намират своето отражение с това, че се задържат, едно се предотвратяват опитите за влизане, а вече влезли на територията на страната се пресичат по-нататъчния път на мигрантите по отношение на това те да достигнат до вътрешността на Европа. Затова съвместните усилия на всички служби, както в вътрешността на нашата страна, така и тези в международен план, са от особено значение. Ние сме покрили всички изисквания, както от политически, така и технически за влизането ни в Шенген. Неприемането ни води до това, че едно от една страна вътрешно в държавата състава на правоохранителните и правозащитните органи е на ръба на силите си да защитава, охранява и опазва както сигурността на границите, така и сигурността на гражданите ни. От друга страна, тези действия и неприемането ни водят до това, че ефективност Европа не може да се бори с мигрантския натиск, който ни е по една или друга причина с оглед това, че не успяваме да пресечем напълно заради липсата на заради това, че не сме, извинявайте, емоционална съм, но това е проблем, който с който го работиме от години. Аз съм председател и на комисията за трафик на хора и на куп други комисии и виждам ежедневно какво се случва както по нашите граници, така и с тези хора, които по една или друга причина сме задържали и попадат в мигрантските лагери. Това е един проблем, който за който Европа явно не иска да чуе и не иска да разбере. Това е проблем, който засяга не само нас, като българи, това засяга всички граждани на Европейския съюз. И колкото по-бързо ние влеземе в шенгенското пространство, защото няма причина, поради която до момента да ни отказват това нещо, толкова по-бързо всички тези проблеми ще бъдат решени.